Хей, здравейте, надявам се, че ви хващам в добро настроение и днес днешното кратко включване, което има за цел да ви даде стойност и знания, е свързано с 3TDI мотора първо поколение. Доста често виждаме грешки, които са за ниско налягане в рейла. Повечето хора се насочват веднага към датчиците, които са на рейла, датчиците, които така се грижат за компенсацията и коригирането на горивото, което идва от помпата за високо налягане. Само че проблема живее на съвсем, съвсем друго място. В момента имам зад мен един такъв случай, който са сменили изключително много работи. Привет, привет на всички! 3TDI, първо поколение, изключително, изключително масов мотор. Така че вярвам, че това видео ще е полезно за изключително много хора. Привет, привет! Нека разгледаме всъщност за какво става дума. Тук, реално погледнато, вече имаме от колеги заменен датчик на единия рел, на втория рел, клапан, заменена е цялата помпа заради тази грешка. Привет, привет! И виждаме колко много неща са заменени излишно в търсене на проблем, от който клиента се оплаква, че автомобила не върви толкова добре и когато му подадеш повече газ, той забива. Реално погледнато, проблема се крие в един малък механичен елемент. Така че, нека видим заедно за какво става въпрос. Включваме да измериме нашето излишно налягане, което се връща от дюзите. То по принцип трябва да е 10 бара. Когато автомобила работи, виждаме, че тук покриваме едва 0,5 и то трудно. Защо се получава това нещо? Защото ето тук двата кръга на обратното гориво се срещат в един механичен клапан, който пък връща налягането в рейла. Този клапан доста често блокира отворен и съответно необходимото налягане се разтоварва директно в рейла. От тук вече идва и грешката за ниско налягане, но не е ниско налягане в нашите рейлове, а е ниско налягане в обратната нафта. Нека пак видиме манометъра. Тук трябва да правим 10 бара. Ние тук правим 2,05. 3TDI първо поколение. Надявам се, че това включване е било полезно. Напомням да го споделите с повече хора, за да сме полезни на възможно най-много души.